Chefs? Da, șef! Singur în Biac ce vie suntem auto finalisti. Галя, началната учителка, която се оказа най-добрият ученик на Виктор Ангелов. Тук ти безспорно извървя най-дълъг път от всички и изкачи най-много стъпала. Цецо! Цецо, ти влизаш в топ 3 на Hell's Kitchen. Благодаря, шеф. Не мога да се лиша от класен готвач като теб точно сега. Трябваш ми за финал, момче. Стягай се. Не мога да повярвам, че този ден дойде. Yes, шеф. Тук научи адски много. Но тези тримата, тези са истински кулинарни убийци. Знам, шеф. Сигурен съм, че някой ден ще ги настигнеш, но няма как да стане за 3 дни. Също и за 3 месеца. Знам, шеф. Калче, за мен беше голямо удоволствие да работим заедно. Наистина, ти беше и си оставаш любимката на шефа. Може да не спечели 100 хиляди, но със сигурност спечели сърцето. Благодаря, шеф. Галя! Да, шеф. Искам тази куртка да остане от теб. Вие с нея сте пример за това, че ако много силно искаш нещо... Благодаря, шеф. Успех ми. Не, какво ще следва? Задължително. Ще готва като зяр. Не, не забрави. Искам на сватбата и... Ето ще готвя. Всичко хубаво, Галя. На добър път. Чао, Галя! Галя Маринова, моята съгражданка, си тръгна от Hell's Kitchen, но сега е на линия и ще можем да си поговорим с нея. Галя, здравей! Здравей, Гала! Какво е положението в Плевен? Какво е времето? Времето е прекрасно в Плевен. Положението е като навсякъде. Започнали са хора да излизат по улиците, по кафетата. Да. По общи линии, добре. Живота лека по лека се завръща. Надявам се и твоя. Лека по лека влиза в старото си русло. Близките ти, приятелите, успя ли да видиш вече някой и какво ти казват за участието ти? Ами успях да се видя с семейството си. Приятелите все още не съм успяла. Семейството ми са много горди с мен. Моите малки племенници са най-големите ми фенове и те всъщност ме радват най-много. Има ли някой, който ти направи някаква забележка от хората, на чието мнение държиш? Може би най-откровени са близките хора. Ами майка ми единствено ми направи забележка, че много съм плакала. И не е трябвало да приемам нещата толкова при сърце. О, представям си милата, докато е гледала как се е чувствала, като се разплачеш. Да. Да. Не е било приятно, но все пак... Ти имаше едни такива моменти с Недялка, в които даже каза, че напускаш и се махаш от шоуто. Да, това беше просто момент на слабост. Самата изолация, самата липса на близките ми хора ми повлияваше много в този момент. И точно за това исках да напусна. Просто самата изолация, психологическото напрежение ми дойде повече. Галя, ти така при цялото време те възприемаха хората като любимка на шеф Ангелов, а и той не криеше слабостта си към теб. Как успя ти да спечелиш така неговата особена емоционалност към теб, към този претенциозен шеф? Ами да ви кажа често, не съм се старала по никакъв начин да спечеля неговите симпатии. Това се случи някак си естествено. Може би защото аз страшно напреднах, учих се, приемах всяка една критика със сърце и душа и се стараех следващия път да оправдая неговото доверие прямо мен. Ама ти облече черната куртка, наред с кулинари с много опит, работили на много места по света. А това беше гордост за мен. Това беше момент, може би най-емоционалният момент за мен в предаването. Почувствах се наистина горда от себе си, от способностите си и това колко много съм научила и
съм попила от опита на шеф Ангелов. А като казваш това, сигурно си научила там, докато си в тази кухня, виждайки нещата, които се правят, нещата, които се изискват от теб, ще промениш ли начина си в живота, по който готвиш? Със сигурност ще се променя и не само начина, по който готвя, а изобщо начина ми на държание, защото има моменти, в които се гледам от, в смисъл, малкото епизоди, които съм изгледала, но тези крясъци не смятам, че са много добре. Аз не ги възприемам, камо ли зрителя. Това беше едно от нещата, които исках да те питам, освен на оценката на близките, твоята каква е за участието ти? Ами, аз съм горда от себе си, от това, което съм показала до този момент. Единствените моменти, в които така се чувствам малко засрамена, бих казала, са моментите, в които съм водила кухнята и наистина съм викала малко повече, което не е редно за мен, предвид това, че съм и учител. Определено ще се променят нещата. Много, много научих и много израснах от това предаване. Ти каза, всички знаем, че ти си учител, разбира се. Смяташ ли да си промениш професионалната реализация от тук нататък или ще продължаваш да съвместяваш готварските умения с учителската професия? Ами, все още не мога да кажа нищо конкретно. Дали ще продължа като учител или като готвач, но определено искам да се развивам като готвач. Тъй като излизам сега и не знам навън какво е точно положението. И затова все още не мога да кажа конкретно дали ще се занимавам паралелно или ще се отдам само на една от професиите си. А знаете ли коя е най-неприятната изненада, която ти ми отправи на мене, скъпа Галя? Как може един майстор-готвач в България да не е готвил никога свинско с зеле? Да. Как е възможно? И съответно интерпретацията ти на свинско с зеле. Много футуристична беше. Това е нещото, което аз по принцип не ям. Никога не съм готвила. Майка ми и баща ми са го готвили многократно, предвид че това, че баща ми е готвач и то много добър готвач беше. Но нещо, което не ям, не съм се опитвала и да готвя. И това ми изигра много лошо сега. Абсолютно, да. И то нещо толкова... Свинско с кисело зеле. Любимо каква на поезия? Любимо на всички ни. Каква поезия, казвам, свинско с кисело зеле. Добре, не готвиш и не обичаш свинско с кисело зеле. Ти самата какво харесваш? Каква кухня харесваш? Имаш ли си любимо ястие? Ами, харесвам българската кухня. Италианската също много харесвам, но от италианската харесвам предимно спагети. Да. Сега е лято време на барбекютата и сега, понеже видях колегите припомнят тук едни кадри с едно барбекю. Научи ли се да палиш барбекю? Научих се да паля барбекю и това ще е първата ми работа още днес. Да направя едно барбекю на моето семейство. О, много хубаво. Иначе на скарата си добра, но просто за паленето, не знам, може би трябва да разчиташ все пак на някой друг. Гледай на нас, като на твое семейство. Задължително. Наскарата шефа е призна като царица на скарата. Да, царица на скарата. Добра, да. А Галя, кой от участниците така те впечатляваше най-много, докато бяхте вътре? В интерес на истината с Поли и с Недялка от самото начало си станахме много близки. Извън близките. Кой е според теб най-добрият готвач и смяташ, че трябва да спечели? За мен са двама най-добрите готвачи. Единия е Реджеп, другият е нас. Реджеп, защото наистина е човек, който израсна. Той не позволяваше да бъде воден в кухнята, а на мен не позволи да го водя. Атанас, защото е огромен, огромен като човек. Той е душа човек. И плюс това беше от червения отбор. Така. Да. Добре, но и Цецо е един много изискан фин готвач, с френски маниер на готвене. На мен той ми е много симпатичен. И ако трябва да бъда честна, тримата, които станаха,
и тримата са много добри готвачи и големи професионалисти. Така че който и да спечели, напълно заслужено ще го е спечелил. Успя ли да видиш някой от възпитаниците си? Ами, видяхме се по месенджер. Много са щастливи, много са горди, с нетърпение чакат да ме видят. Странно ли ти беше цялото това нещо? Излизаш от една изолация, влизаш в друга? Въпреки, че да. По-различно е, но в къщата как я усещахте? Ти в най-страшното време не влизаш, т.е. в тази изолация, в която ние бяхме. Пропуснахте я? Да, пропуснахме я. И за огромно мое щастие се радвам, че съм я пропуснала. Но в момента положението не е чак толкова лошо. Така че изолацията си изолация. Има правила, които според мен трябва да се спазват. И каквото кажат, това ще правим. Добре, Галя, извън професията, планирала ли си нещо за лятото? Не, все още не съм имала време да планирам каквото и да е било, но със сигурност ще успея тия дни да планирам какво ще правя. За днес вече знаем плана барбекю. Да. Да, за днес плана е такъв. А между другото, какво беше първото нещо, което сготви, когато излезе? Какво приготви за вечер? Все още не съм сготвила нищо, тъй като преди малко се прибрах и моята майка и племенница бяха сготвили, така че нямаше нужда да готвя. Много ти благодаря. Благодаря ти, Галя. Успех ти желаем с каквото и да се захванеш. Благодаря много. Довиждане и хубав ден.